Downloaded file 1.3. Запис от интервю в сграда за разпит в Ганзер. Доколкото знам, това е първият път, в който заловен служител на фундацията е проговорил по време на разпит. Разпитващият е командир Морисън, с него е и учен на име доктор Роудс. Този, когото разпитват, е член на мобилен отряд Омега-2. Пазителите на тайни, казва се Самюел Рос. Знаеш ли къде се намираш? В Ганзер съм, нали? Хванахте ни с колегите ни, докато се промъквахме. Точно така. А знаеш ли защо си тук? Ще ме разпитвате, предполагам. Докторе? Потвърждавам. Субекта няма ментални агенти, няма импланти в тялото, нито когнитивни опасности. Можете да започнете. Добре. Нито един от колегите ти, които разпитахме, не проговори. Нито един не каза нито дума. Защо ти реши да ми проговориш? Срещали сме се преди. Помниш ли? Какво? Преди няколко години на онази операция в Тенерифе. С принца на чайките. Сещаш ли се? Аз тогава носех газова маска, така че едва ли ме разпознаваш, но аз разпознах теб. Стана ми смешно и за това говоря в момента. Само заради това. Да. Когато ви хванахме да се промъквате заедно с бежанците, ти и хората те започнахте да стреляте на поразия. Мъже, жени, деца. Убити без причина. Не ти ли се струва безумно? Буклук. Смешно ли ти е? Извинявайте, просто ми се стори малко лицемерно. Моля? Разпитвате ме, сякаш информацията ще ви помогне, но нямате какво да направите. Колкото и пъти да изпращате авио срещу нея, Европа на професор Кроу ще разкъса това място на парчета. Но пък вие се преструвате, че имате какво да направите. Не ви ли се струва малко безумно? Виж, ако си проговорил само за да говориш глупости, имаме и по-твърди методи на разпит. Не искам да го правя, но явно ще се наложи. Прави каквото си искаш. Когато разбереш, че не би трябвало да усещаш болка, няма от какво да се страхуваш. Какво искаш да кажеш? Ти... Не би искал да кажа. Определено искам. Не говоря на теб. Говориш безсмислици. Кажи ми веднага. Сигурен ли си? Още ли разполагаме с инокулации? Всичките летални агенти на фундацията, да. Тогава го изплюй, Рос. Спри да ни моткаш или ще стане неприятно. Добре. Не разбрах. Трябва да говориш по-силно, микрофона не те да се чу. Вижте какво си причинихте сами. Харесва го. Наистина. Просто исках да съм мил с вас, но вие толкова много искахте да знаете. Ами ето, затова
Затова сега чувате собствения си глас. Толкова сме мили с вас. Борим се в светлината, за да можете да умрете в мрака. Отврат. Оказва се, че веднага след това е възникнала някаква извънредна ситуация вътре в Ганзир и градът е бил унищожен отвътре и отвън. Файлите не споменават подробности, но мисля, че с ООН е свършено.